Здравейте, скъпи приятели! Правя това видео, защото има хора тук в това акаунт в Instagram, че не знае кой съм аз и трябва да обяснява малко моята история, защо аз постувам това странни неща. Съм родена в Севилия, Испания и много ми харесва българската култура. Ама аз съм виолистка, професионална виолистка, съм научала в Испания и докато аз науча в Испания виолата, намерих, че системата беше много скучно и може да бъде недостатъчно отворен, недостатъчно така и се чувствах, че малко неудобна, недоволна също. И за това аз исках да проучвам какво се направя с българска култура, с българско фолклор. От 13 години аз съм много се интересувала на българска култура и българска музика. И мисля, че в консерваториите аз не намирах това ресурси за виола и за музика като тяло. Тогава класическа музика не беше достатъчна за мен и аз вземах една стипендия, отидох за България. И там аз проучвах фолклор и виола на фолклор. И фолклорна музика, и гадулката, и тези неща. Сега работя като оркестрант на една професионална класическа оркестър. Така че, въпреки че аз съм на класическа музика сега, нещо е променил преди и после, че аз познавам директно на моите ръце фолклорна музика. И така е. Това съм решавала да постувам в Инстаграм нещите, че аз не съм доволна с системата. Какво хората смята или какво мисли, какво трябва да се мисли, че системата ни прави да мисли от музиката и може много неща, че не са вярни. Тогава, ето заповядайте. Сега съм обясняла малко от себе си и добре дошли за всички на моята акаунт и до скоро се видим тук.